Здрасти, аз съм Охата, представител на The Fifth Alliance и съм от град София. Танцът за мен е любов, танцът за мен е една по-висша любов, танцът за мен е учител, път в живота, който ме напътства чрез музиката. Мисията ми чрез танца е да покажа на хората, че той дава дисциплина, той дава воля, той дава желание и любов. Не искам само да се конкретизирам в това нещо, в танца като танц. Искам да го разгърна. Това е танца и мисията ми за мен. Харесайте ни страницата във Facebook The Fifth Alliance, Петият съюз, и ни подкрепете на полуфинал и финал в България Търси талант. Здравейте, аз съм Даниел, представям The Fifth Alliance от град Шумен. Танцът за мен е свобода. Мисията ми е именно да покажа, че всеки има тази свобода и всеки може да мисли индивидуално и да бъде себе си. Подкрепете нашата страница The Fifth Alliance и също така гласувайте за нас на полуфинал и финал. Здравейте, аз съм Симеон, представям The Fifth Alliance и съм от град Руси. Танците за мен са начин да покажа кой съм, да изразя себе си пред останалите и да покажа характера си. Мисията ми е да покажа на вас, че има хора, които все още могат да постигнат своите цели и мечти в живота. Ще се радвам да направите същото и да се вдъхновите от нас да постигнете вашите мечти. Харесайте ни страницата The Fifth Alliance във Facebook и може да ни подкрепите на полуфинала и финала. Здравейте, аз съм Тонката от The Fifth Alliance от град Бургас. Танца е за мен начин да изразя себе си, да изразя музиката по уникален начин. Мисията ми е да стана победител и да създам победители. Моля, харесайте страницата ни във Facebook, Fifth Alliance, Петият съюз, и ни подкрепете на полуфинал и финал. Здравейте, аз съм Димитър, представител от The Fifth Alliance от град Варна. За мен танцът е нещо, с което хората могат да се застигнат до една по-голяма съзнателност на сърцето си, любовта си, на здравия си разум, на разбиране на тялото си, което може да му донесе повече успехи, по-бързо развитие и достигне до едно ново ниво. Мисия чрез танца е да покажа любовта, която се крие във всички нас и която ние трябва да провокираме, и чрез нея ние ще успеем да достигнем всички от тези мечти, които имаме през живота си. Подкрепете ни на Facebook страницата ни на The Fifth Alliance, Петият съюз. Подкрепете ни на полуфиналите и финалите. Stay tuned! Здравейте, аз съм Ясен и съм от Fifth Alliance. Аз съм първият фен от Фондация Деца на България. Бих искал да подкрепим Fifth Alliance, защото те представляват новия жив танц. Танца за мен е начин да изразиш не просто себе си. Танца за мен е начин да развиеш супер интелект, супер емоции, супер тяло. Моята мисия е Fifth Alliance да спечели. Вярвам, че вие ще ми помогнете за това. Подкрепете ни във Facebook, страницата ни е Fifth Alliance, Петия съюз. Подкрепете ни на полуфинал и на финал. Заедно ще успеем.